Предпроектно проучване показва, че участъци в дефилето за Велинград могат да бъдат разширени. Това твърдят специалистите. Проучването вече е представено пред Агенция Пътна инфраструктура. Това обяви пред телемедия кмета на Велинград Костадин Коев. За да може този поток от хора и трафика е страшно много натоварен, и тирове и бусове в момента затрудняват идването в Велинград, така че ще натискам и там това нещо да се случи. Това нещо направим, ли го там да разширим и пътя, да има участъци, в които да се изпреварва и да стигаме по-лесно до Велинград. Заедно с това всичкото градоустройство, мисля, че и така доста от ангажиментите, които съм поел и пред велинградчани, ще бъдат изпълнени. Обследването на изключително натоварения път е показало, че на общо 6 места може да бъде изградена трета лента. Такива уширения на пътя са допустими по отсечки с обща дължина 5 км и 800 метра. Ще направя всичко за това да се случи. Това ми е, значи, предизвикателство и ще направя всичко за това да се случи. Има възможност в участъци около, той каза, 5 км и 800 метра, които може да се изградат три ленти. И да облегчим трафика. Максимално да облегчим трафика и да дойдеш до Велинград, да си тръгнеш и да съкратиш пътя по дефилето. Пак по-хубаво това е. Разширението ще намали задръстванията и ще осигури по-ефективен транспортен поток до Велинград и Ракитово. Не на последно място, тази инвестиция би повишила и безопасността на пътуващите, посочи градоначалника. Последното решение обаче ще бъде на Агенция Пътна инфраструктура.